Ти си казала нещо много радикално тук, че да си християнин и да се боиш от смъртта означава, че нищо не си разбрал от християнството. По време на кризата около коронавируса всички повтаряха в един глас, че най-важното са животът и здравето на хората. За мен има неща, които са по-важни от това да съм жива. Парадоксално, но животът ни има смисъл само тогава, когато има такива неща, заради които сме готови да умрем. Това много ми харесва. Много ми хареса, много неща ми харесаха, това много ще го повтарям. Сталата за Бог като за някакъв огромен небесен полицай, който дебне за всяко мое действие, за да ме накаже. Но моето отношение не е такова. Аз не, че нямам страх Божий, но моят страх е не, че ще бъда наказана. Моят страх е онзи страх, който има човек по отношение на някой, когото много обича. Страха да не го огорчиш. Добре дошли в Книжник. На гости ни е Александра Карамихалева, завършила бакалавър по история, има магистър по богословие, главен редактор е на Църковен вестник и е сред основателите на сайта Православна младеж. Освен това, от 2013 година официално стъпва в длъжността връзки с обществеността при Светия Синод на Българската православна църква. А пък от 2015 година е определена и като постоянен представител при емитирането на български възпоменателни монети. Автор е на книгите През очите на вярата, като живи камъни, Насаме и книгата Мисли по пътя, за която ще си говорим днес. Добре дошла, Александра. Добре заварили. Слушам вашия анонс и си мислех за това, до каква степен всичко това ме определя. Нещата, които изредихте и които са факт. Но си мислех за това, че ние през своя живот минаваме през различни социални роли, някои от които изпълняваме паралелно, едновременно. В различни периоди от живота си ние сме нечии деца, нечии внуци, нечии съученици, нечии братя или сестри, нечии са студенти, колеги, приятели, впоследствие родители. Изпълняваме една или друга професия, едни или други ангажименти, но от самия факт, че това се променя в течение на годините, в течение на времето, става ясно колко вторично е всичко това, колко преходно и че не това ни определя и ни изчерпва като личности. По-скоро единственото, което остава валидно за нас през всичкото време на нашия живот, дори още преди раждането ни и след смъртта ни, е това, че сме сътворени от Бога, сътворени по Божия образ и подобие, т.е. сътворени с потенцията да станем богоподобни. И всичкото ни упражняване в живота, всичките роли, в които влизаме, на практика ни помагат да се доближаваме до този идеал. Чрез различните роли, които играем и начина, по който ги изпълняваме. Именно. Чрез това, което влагаме в тях, чрез начина, по който тези роли ни променят нас самите като личности. Дали, в зависимост от това, доколко ни очистват от егоизъм, гневливост, от нетолерантност прямо другите и така нататък, от страхове, от смут, от всякакви такива отрицателни проявления, с които сме заразени и ни правят все по-търпеливи, все по-кротки, все по-способни да се радваме и да сме благодарни на всичко, което Бог даром ни дава. Благодарни за хората, с които сме обкръжени, за любовта, която получаваме без никой да е длъжен да ни я дава. И способни да отговаряме на всичко това с безусловна любов. Харесва ми, че акцентираш колко е важно всеки един етап от живота ни, дори да ни се струва незначителен в момента, важното е всъщност изпълняването на тази роля, така да кажем, и то чрез безусловна любов към заобикалящия ни свят. Точно така. Важно е, независимо от това каква роля имаме, дали примерно по професия сме хлебари или писатели или учители или каквото и да е друго, важно е колко любов влагаме в това и какво разпространяваме около себе си. А ние в крайна сметка разпространяваме около себе си това, което носим в сърцето си. Ако сърцето ни е изпълнено с мир, с радост, с любов, то всяка
наша дума, всяко наше действие, всяко съприкосновение с другите хора и със света ще внася в душите и сърцата на хората, които влизаме в общение и в този свят около нас. Това мир, радост, дълготърпение, кротост, светлина, мъдрост, всичко, което носим в сърцето си. И обратно, ако нашето сърце е изпълнено с тревога, с страхове, или пък, не дай Боже, с алчност, с корист, с гордост, с злост, това е и нещото, което ще разпространяваме около себе си. При досека с хората, независимо от това каква професия имаме и какви социални функции ни е възложил Бог. Любим момент от твоята книга, който малко ме шокира първоначално, защото е контра на всичко, което чуваме в днешно време. И това е тенденцията да споделяме всичко, което ни е на ум, дори лошите неща, и да сме малко твърде директни към близките си с това, което се случва в нас. Но ти казваш обратното. Не дей, ако в теб усещаш, че има мрак, не го споделяй с околните човеци, нали? Да. Защото това може да помрачи тяхната светлина. Трябва да се споделят такива неща, нали, най-мрачни и най-дълбоки, с този, който е неугасима светлина и чиято светлина ти не можеш по никакъв начин да намалиш. И това е именно контактуването с Бога, молитвата. Именно, защото Бог е едно безбрежно море от любов. Той е безконечна любов, безконечна милост, безконечна радост. И всичкото зло на света, от сътворението на света до наши дни, всичкото зло на света да се събере, то ще е като капка в това море. Тоест нищо. Докато не можем да очакваме от нашите близки, от хората около нас, от приятелите си, които и без това с огромна тежест и усилия носят и своето лично бреме, да понесат и нашето бреме. Тяхната чаша прелива много бързо вече. Да, просто не е добре, не е честно. Разбира се, има хора, които могат да понесат много. Има хора, които са носители на Божията благодат, които са носители на тази светлина, на този мир, които имат способността, когато тази светлина и тази радост и този мир, които са всъщност белезите на Светия Дух, помръкне в тях, знаят как да я компенсират и да си възвърнат мира, да си върнат радостта от живота, да си върнат светлината, а този начин е молитвата. Този начин е да влязат в единение, в общение с извора на всичко това. За да могат да имат да дават. Да. И да нямат чувствата, че им се отнема, като дават. Точно така. Всъщност никой от нас не дава каквото и да е от себе си. Първо Бог му е дал, за да го има, и тогава то от това имане дава на другите хора. В този смисъл аз понякога така имала съм и аз моменти, в които започвам да се самоокайвам и си казвам: хората ме търсят само когато са в нужда, само когато, нали, са така под стрес, когато са общо, когато са в нужда. Когато искат да черпят. Когато искат да черпят, да. И ми става така мъчно за мене си. Обаче това е абсолютно неистинно, защото ако имам какво да дам, ако имам каквото и да е мъдрост, сила, любов, търпение, кротост, каквото и да е, дори нещо материално, то е защото Бог преди това ми го е дал. А този, който ти е дал веднъж, ще ти даде и пак. Този, който веднъж ти е дал, ще възпълни недостига, ако има такъв. Моето преимущество и на вярващия човек въобще е, че знае кой е неизчерпаемия източник и извор на всяко добро. И не натоварва близките си да застанат в ролята на Бог. Точно така. Да. В Евангелието, всъщност, в Библията е казано, че ще ни се потърси сметка за всяка изречена дума, че трябва да сме изключително отговорни към всяка дума, която изричаме. Думите ни да не са осъждане, да не са клевета, да не са лъжа, но да не са и нещо, което помрачава радостта и светлината в душите на другите. В този смисъл, когато някой от нас се почувства паднал духом, най-общо казано, най-добре е да остане насаме с Бога. Да се излекува, да бъде изцерен. Да бъде изцерен и тогава
тогава да... Вече може да си играе с другите, с да не ги заразява. Това е моето разбиране, което не вменявам на никого, разбира се. Много неща ми харесаха, това много ще го повтарям, но има един отказ, където си припомняш детството си и тук ще цитирам отказ от книгата. Когато бях малка и разговарях с баща ми, той ме качваше на нещо високо, за да общуваме като равни. Когато аз разговарях с моите деца, коленичех пред тях, за да общуваме като равни. Не съм идиот. Знам много добре, че аз не съм равна на Бога, но винаги съм го възприемала така, като баща, който толкова много ме обича, че се е снишил, за да общува с мене като равна. Всъщност той наистина го е направил. Това описание, което правя на общуването с моя баща, аз едва ли тогава съм била ръководена от вяра, от богопознание, от каквото и да е. Вероятно до голяма степен това негово отношение към мен като с равна, вероятно до голяма степен е определило и моето усещане за това какво е Бог. Може би ако моите родители са били строги, деспотични, които са ми налагали насила своята воля, които са ме плашили с наказания, с ограничения и така нататък, може би такова едно отношение от тяхна страна би изградило в мене представата за Бог като за някакъв огромен небесен полицай, който дебне всяко мое действие, за да ме накаже. И ще съм обзета от страх какво вижда той и какви ще са последствията от делата ми. Но моето отношение не е такова. Аз не, че нямам страх Божий, но моят страх е не, че ще бъда наказана. Моят страх е онзи страх, който има човек по отношение на някой, когото много обича. Страха да не го огорчиш. Или дали му отвръща с също толкова голяма любов, колкото той... Дали можеш да отговориш по адекватен начин на безконечната му и безкрайна и съпрощаваща любов. И дали с някое свое дело, дори с някоя своя мисъл, няма да злоупотребиш, няма да нараниш, няма да огорчиш онзи, който ти дава своята безусловна любов. Още повече като знаеш, че той ще продължава да я дава. Колкото и пъти да го нараняваш, колкото и пъти да го разочароваш, ще продължава да обича. Така че някак двустранно е. Има и нещо друго, за което ме подсеща този епизод, който цитира ти от книгата. Това, че мислила съм си, че сигурно ще ви прозвучи парадоксално, но съм си мислила, че в любовта ние не сме равни. Знам как звучи, но човек и Бог, духовен отец и духовно чадо, родител и дете, мъж и жена. Образец за всички нас в нашите взаимоотношения естествено трябва да бъде как Бог се отнася към човека. А начина, по който той се отнася към нас, е саможертвена любов. Той пръв снизхожда към човека, пръв подава ръка. Той е по-силен в умението да прощава, по-силен в умението да претърпява, в умението да наставлява, да се грижи, да защитава, да насърчава, да ни укрепява и така нататък. Такъв трябва да бъде и по-силния в любовта по отношение на по-слабия съсъд. Пръв той да дава, пръв той да прощава. Без да очаква Без да очаква нищо в замяна. И забележете, като цени, като уважава свободата и личността на другия. Без свободна воля няма любов. Точно така, да. И като приеме по презумпция възможността той да не отговори по същия начин на любовта му. Ти беше споменала също, че страхът Божий, което е нещо много важно да се има, но той е много по-извисен и много по-характерен за хората, които наскоро са стъпили във вярата. Това е нещо, което те акцентират първоначално на него, което след време обаче се замества от една любов.
Точно това, което спомена. Страх да не можеш да отвърнеш на тази любов по същия начин. Точно така, да. Това са различни степени, може да се каже, в страха Божий. За новоначалния, за току-що постъпилия в църквата, току-що пристъпващия в вярата и в този начин на живот, е естествено да иска да има ясни правила, които да спазва, да знае ясно кое е добро, какво е зло, какво е редно, какво не е редно да извършва и така нататък. Но очиствайки постепенно сърцето си от страсти, от алчност, от гордост, от егоцентризъм, от завист и така нататък, всеки от каквото е увреден, и ставайки постепенно местилище на Светия Дух, храм Божий, любовта в него става все по-съвършена, все по-безусловна, все по-близка до съвършената Божия любов. На практика той става обиталище на Бог, който е любов. И тогава казано е в Библията: в любовта страх няма. Но истинската любов пропъжда страха, защото в страха има мъка. Иска ми се да кажа нещо и за несъвършената човешка любов. Ще цитирам откъс от книгата ти. Понякога чуваме израза, че нечия платонична любов е прераснала в нещо повече. Християнското разбиране за степените на любовта е точно обратното. Плътската любов стои най-ниско в градацията. Над нея е душевната, т.е. романтичната и приятелската любов, а най-възвишена е духовната любов. И това е нещо, на което ставаме свидетели, нали, особено в днешно време, твърде често, че наистина сякаш тази иерархия е тотално обърната. И това, което всъщност е най-лесно от всичките изброени неща, нали, плътската любов изведнъж е на пиедестал. И това е сякаш края на изобщо на тази връзка. Да, всъщност апотеоза на човешката близост. Така го възприемаме. А всъщност не е така, действително. На най-високо в иерархията. Тоест, то не знам доколко изобщо може да се говори за степени на любовта, а по-скоро най-съвършената, най-чистата, най-близката до божествената любов е тази, която на практика е описана много добре в първо послание на апостол Павел до Коринтияни, която зло не мисли, всичко прощава, на всичко се надява и така нататък. Един човек беше направил сравнение, го бях чул, че отношенията между мъж и жена, ако ги възприемаме като строежа на една къща, да кажем, че сексът е покривът, без покрив къща няма. Обаче, ако оставиш само покрива и няма нищо друго, то ти имаш навес, ти нямаш къща. Колкото и да е важен този елемент, не може само на него да се изградят едни истински взаимоотношения. Не могат, и то става ясно и от примерите около нас. Такива съюзи, които са изградени на пясъчна основа, на нездрава основа и не издържат твърде дълго. Много скоро тези отношения се пропукват от проявите на егоизъм, на честолюбие, на гордост в единия или в двама. Пропукват се от желанието да притежаваш, да налагаш своята воля върху другия, ти да задаваш правилата в отношенията. Пропукват се от неспособността да прощаваш несъвършенствата и грешките на другия. И така нататък. Изобщо култ към младостта, сякаш има. Да, всъщност култ към егоизма. Да, към себеутвърждаването. Друг твой цитат. На човек можем да вярваме до някъде. Доверяваме му се не сляпо и напълно, а реалистично, като отчитаме човешкото несъвършенство, немощ и изменчивост. Иначе неизбежно ще се огорчаваме, разочароваме и ще се накърнят нашата любов и отношенията ни. Да, то почти всичко е казано тук. Наистина, когато влизаме в отношения с някого, трябва да си даваме сметка за това, че човек по презумпция е увреден от първородния грях и повече или по-малко несъвършен. Да не говорим, че той просто е различен от нас. Човека, с който влизаме в по-близко или в по-далечно общение,
е израсъл в друго семейство, в друга среда, с друго възпитание, с други разбирания за живота, за отношенията и така нататък. Не можем ние да го натоварим с своите очаквания за това как трябва да се държи, как трябва да реагира при една или друга ситуация. Той просто е различен. И обичайки го, трябва да му дадем свободата да бъде такъв какъвто е. И именно давайки му тази своя безусловна любов и сигурността, че няма да загуби тази безусловна любов, колкото и пъти да се проваля, колкото и пъти да прегрешава спрямо нас, колкото и пъти да ни наранява, е най-добрата среда, най-добрата атмосфера, която да му позволи да даде най-доброто от себе си и да стане по-добрата версия на себе си. Пак се връщаме на онова, че когато имаш нечия безусловна и всепрощаваща любов, ти се боиш да не го разочароваш. Ти наистина си мотивиран и си способен, имаш и силата да дадеш най-доброто от себе си, да бъдеш най-доброто себе си на този етап и да не загубиш желанието да ставаш все по-добър. Така че, да, доверието към човек наистина... Е до един момент. Просто не може да натоварим човек с това. Но това не означава, че трябва да подхождаме и с недоверие. Това е един кредит, който даваш с ясното съзнание, че отваряйки сърцето си за този човек и за всеки човек, който кръстосва житейският ти път, който Бог изпраща на житейският ти път, отваряйки сърцето си за него безусловно, приемаш и риска да бъдеш нараняван. И трябва да имаш и силата да прощаваш, да понасяш тези рани, да ги заздравяваш и да не накърняваш по никакъв начин любовта си към него. Всъщност любовта е по-голямото от доверието. Любовта не бива да се определя от това дали имаме или сме загубили доверието на някого, а точно обратното. Нашата безусловна любов е източника и определящото за това да сме открити. От друга страна, разбирам защо има толкова много хора, които не могат да дават, не могат да дават любов, не могат да дават внимание, отношение и така нататък, защото те, ако нямат достъп до безкрайния източник, те наистина са изчерпаеми и те усещат как, ако на още един човек се доверя, аз всичко ще изгубя. И ги разбирам хората всъщност, защото това е много страшно. И аз съм се чувствал така и си казвам, гледам си, например, в портфейла на сърцето, така да кажем, колко имам останало, нямам много, на стотинки съм, не мога да ти дам. Не мога да ти дам любов, не мога да ти дам това, онова, защото съм усещал, че съм изчерпаем, което много хора го усещат според мен в днешно време. Да, така е. Изчерпаем си, ако си загубил връзката си наистина с източника на всичко добро. Но пък от друга страна, давайки без да мислиш за това колко са стотинките в портфейла ти, и дали ти самия няма да останеш без нищо, т.е. ако даваш безкористно и с вяра, ще ти се даде. Няма да оскъдеш. Защото, просто така работи. Не мога да го... Дори има неща, които не е нужно да си ги обясним, да си ги докажем. Логично. Приемаш с вяра и действаш. И всеки човек е имал в своя живот опит, в който вижда, че когато е постъпил така безкористно, давайки, без да брои, давайки без да мисли дали ще остане за него, давайки без да мисли дали ще му върнат и колко ще получи в замяна, дали изобщо ще получи нещо в замяна, портфейла му се пълни някак от само себе си. А той се пълни, знаем откъде, да. Но това същото ми се стори интересно, че реално всеки човек действа чрез вяра. Никой не знае дали утре ще изгрее слънцето, но всички вярваме, че това ще стане и си начертаваме деня по такъв начин, сякаш всичко ще е по-старому. И това пак е вяра, че нещо ще продължи да съществува. Точно така, да, абсолютно прав си. Всъщност няма невярващ човек. Всеки човек вярва в нещо.
Здравейте отново, вие сте с Книжник и в момента Александра Карамихалева и аз си говорим за вярата. Да, стигнахме до там, че всъщност е малко неточно е да делим хората на вярващи и невярващи, защото в крайна сметка всеки вярва в нещо. Един вярва, че е сътворен по Божия образ и подобие, че е създаден за вечен живот, че живота не свършва с края на земния ни път, а продължава и в вечността. А друг вярва, че е произлязъл от маймуна, вярва, че животът му свършва измивайки в гроба и така нататък. И в крайна сметка, защо е важна вярата? Защото това, в какво вярваш, на практика определя как ще живееш. Как ще минават дните ти, какви цели ще си поставяш, каква ще е твоята ценностна система, какви ще са отношенията ти с хората, как ще преминаваш през всички изпитания на живота, през страданията, през радостите, през всичко. В крайна сметка всеки има Бог. Просто е различен Бог. Например, атеистите, за тях Бог е науката, например. И науката има канони, науката има едва ли не вероизповедания. Това може да се случи, това не може да се случи и така нататък. И в крайна сметка перспективата, която поставяш пред себе си, ако знаеш, че животът ти свършва ето там, нали, с смъртта, ти ще гледаш да грабиш максимално от живота, независимо от това какво причиняваш на другите хора. Мислиш в краткосрочен план, нямаш време, реално. В краткосрочен план, да. А какво причиняваш на собствената си душа и тяло и така нататък. Докато ако вярваш, че има съд, че има Бог, който вижда всичко, ако вярваш, че си сътворен по Божий образ и че си призван да постигнеш богоподобие, ако вярваш, че каквото посееш, това ще пожънеш. Всичко това определя твоите решения, твоите житейски избори. Определя всичко на практика. Това, в какво вярваш, какъв е твоя светоглед, на практика определя как ще живееш своя живот. В днешно време ставаме свидетели на нещо много интересно, че реално хората, които сами наричат себе си, например, атеисти, самите те не вярват в това, което атеизма проповядва. Те, да кажем, нали, говорил съм си с такива хора, говорили сме си за има ли живот отвъд смъртта и така нататък. И те винаги поставят една вратичка, нали, една надежда, може да има нещо, не знам какво е, ама знам, че този мой роднина е някъде там жив. Аз съм такъв, нали, добре, ама ако си честен със себе си, ако наистина до край прокараш тези твои вярвания, до логическия им завършек, то тогава всички сме просто Тор. Всички ставаме на Тор. Но много малко хора разсъждават по този начин и реално дори атеистите не искат да са честни със себе си, защото ако вярваш в атеизма, ти вярваш точно в това. Може би трябва наистина да приемем, че всяка душа в крайна сметка е християнска по своята природа. И независимо от това, независимо от всичко, всеки се стреми, всеки знае, че какво е добро, какво е... Mm-hmm. Законът е написан на сърцата. Да, законът е записан на сърцата ни. Законът на любовта. Mm-hmm. Всеки копне за любов, всеки търси любов, всеки се стреми към нея. А любовта е изпълнение на всеки закон на практика. Тоест, ако има любов, ако си носител на любовта, ти нито ще крадеш, нито ще обиждаш, нито ще нараняваш по какъвто и не начин на другите. Тоест всички заповеди, всички забрани, ограничения и така нататък на практика съдържат в заповедта за любовта. Но също така, освен че човек не може сам да си изгради морална система и морали и, както казахме, нали, сам да си създаде закон, който по някакъв начин да се запише на сърцата на всеки човек, по същия начин човек не може да си създаде Бог, макар че според мен в днешно време се опитва, защото, например, наблюдавам и на Запад, и тук особено, много се засилват и книги с такава тематика, например, откровено вещерство и така нататък, таро карти и всякакви такива неща. И интересното в случая е, че се получава някакъв хибрид от вярвания. Всъщност
всички тези вярвания, които избори, са стари като света. Това е езическото. Езичеството, това са вярванията в така наречените богове. Богове, езически богове, които не са нищо друго, освен поднебесните сили. Които са безплътните поднебесни сили. Но не и Бог. Да, така че нищо ново под слънцето. Това реално са сили, които не са като нас, нямат тела. Нали, може да ги наричаме с много имена, демони най-вече. Демони, астрални същества, наричате го както щете, но, например, те така имат лошо отношение към нас, защото те реално не могат да се спасят. Те завинаги не могат да се спасят и един вид искат и нас да завлекат от яд. Не е ли така? Да, така е. Нещо, което споменах и отдеве, всъщност от начина, по който човек говори, от начина, по който човек описва света около себе си и другите хора, можеш да разбереш в какъв свят живее и оттам пък какъв е света вътре в него. Защото когато в нас самите има някаква такава закономерност, когато в нас самите има неизлекувани страсти, т.е. неизлекувани гордост, алчност, завист, користолюбие, каквато и да е такава страст, ние ставаме родствени именно на тези зли поднебесни сили и ставайки родствени на тях, много лесно ставаме достъпни. Представете си, просто дверите на вратите ни стават отворени, а те са носители на мрак, носители на страх, на смут и от тук и нашата тревожност, този страховете, мрака, това са чужди неща за нас. Изпълват душите ни. Да. Всичко това е белег точно на такова демонско присъствие в нас самите, такива нападения, такова присъствие. От друга страна, даровете на Светия Дух, белезите за присъствието на Светия Дух са любов, мир, радост, дълготърпение, кротост, благост и така нататък. Тоест, липсва ли в нас този мир, този благодатен мир? Липсва ли в душата ни, всеки сам може да се самонаблюдава спокойствието, мира, през каквито и обстоятелства да преминаваме, светлината, радостта? Значи сме се отдалечили по някакъв начин от Бога, от източника на всичко това. И на светлината, и на истината. Да, и на истината. Защото когато тези дарове на Светия Дух присъстват в нас, и истината, която е Бог, нали, Бог е истина, е в нас и ние тогава наистина виждаме светът такъв какъвто е. И хората такива каквито ставаме свободни. Да. Каквито Бог ги вижда, с безконечната си и всичко прощаваща любов. Тогава ще виждаме прекрасното в света и прекрасното в хората. Затова и казах в началото, че от начина, по който един човек говори, описва света и описва другите хора, може много добре и много точно да определим какъв дух обитава в него самия. Сега ние, нормалните хора, много лесно можем да станем жертва на такива поднебесни сили и това често се случва, но нека си поговорим за светците. Тук ще те цитирам. Чудно е единството на земната и небесната църква в Христа. Размитите граници между живи и мъртви, спасени и спасяващи се, свети и освещаващи се. Да, това е всъщност състояние на църквата като богочовешки организъм, в която действително всички, които са в Христа, и живи, и мъртви, и свети, т.е. постигнали святост, богоподобие и тези, които тепърва се освещават и вървят към богоподобие, са едно. Поправи ме, ако греша, аз с такова разбиране съм останал. Идеята на стенописите в православните църкви е всъщност, че това е едва ли не един облак от свидетели. Всъщност това е една визуализация на нещо, което ние с простите си очи не можем да видим на този етап. Реално, че цялата църква реално е жива. Църквата, която е била преди 2000 години и така нататък до ден днешен, всичко това е съхранено и всички спасени реално са там. Те не са изчезнали. Всички са живи, да. Така е. Ние имаме разбирането и свидетелството на святи хора, на светите отци, че по време на литургия там присъстват и
по време на извършването на литургията там присъстват и ангелите, и воинствата, и светиите. Всички. Цялата небесна и земна църква. Небесна е спасилите се, а земната все още спасяващите се. Но те са... Светиите са не просто неми свидетели, както ти се изрази. Те познават човешките немощи. Живяли са на този свят, знаят колко ни е трудно. Водили са същите битки. Да, същите битки са водили като нас. В стари времена, тогава, когато те се подвизавали, не е било по-лесно за християните да бъдат християни. Знаете, тогава имало и гонения, и реална заплаха за живота, и мъченици много дали живота си за вярата. Така че в никое време не е лесно да бъдеш Божий, да живееш по Бога, независимо дали става въпрос за явни гонения или за лъстивия дух на нашето време, изкушаващ. Така че тези Божии угодници, светиите, които са достигнали святост, освен просто наблюдатели, те са и наши застъпници пред Божия престол. Те са и наши бързи помощници. Ние реално се молим за техните молитви. Да, защото ние се молитвата молим на праведен за човек за тяхното застъпничество. Да, за тяхната подкрепа от една страна. От друга, те са и наши образци, наши идеали. Да, защото мнозина хора могат да се изкушат от това, нали, да кажат, ами Бог е Бог, нали, аз как мога да бъда като човек, да бъда като Него. Светиите са потвърждение на това, че можем. Светиите са потвърждение на това, че в всяко време и при всички обстоятелства, колкото и тежки да са те, човек може да постигне святост. И че на практика Бог със своята премъдрост, познавайки много добре нас самите, душите ни, потенциите ни, силата ни, възможностите ни, познавайки много добре всичко от века било и което има да бъде, ни поставя при най-добрите за нас условия, за да постигнем съвършенство. Той ни дава само толкова, колкото може да понесем. Абсолютно, да. При това ни дава ни и сила, и мъдрост, и всичко, което ни е необходимо, за да преминем през изпитанията, които са пред нас и в нас самите. Ето един друг досег с вечността. Отново цитирам: празниците са онази точка, в която вечността се врязва във времето, за да освети преходното и да посее в него семената на вечното. Такава точка на пресичане на времето с вечността е всеки момент на богообщение, на молитва. Да, точно така. Всеки момент, в който влизаме в общение с Бога, във връзка с Него, ставаме причастни, т.е. част от тази вечност, от тази безконечност, от Божията безконечна мъдрост, от Божията безконечна любов, от вечността, от всичко, което е Той. Празниците са всъщност изрично време, защото предполага се, че ние в ежедневието си сме затрупани от грижи, проблеми, нали, суети, всевъзможни, които ни разсейват, които ни отдалечават от богомислието, от мисълта за Бога, от църквата. Така че празниците, в това число неделния ден, който е празничен, затова си честитим честит празник. Да, който е време за молитва, който не работим и така нататък. Неделните дни и празниците въобще са едно такова отделно време, в което можем да оставим суетните си грижи и задължения и да се приобщим към тази вечност, да си припомним. Да се подготвим реално за това, което предстои. И това да почерпим сила, мъдрост, светлина, всичко, което ни е необходимо, за да преминем и следващите дни по най-добрия начин, неосъдителен. Но всъщност Бог присъства, Бог е не само в празниците, Бог го има винаги. И ние във всеки един момент от живота си, във всеки миг можем да се обърнем към Него с молитва. Всъщност това е най-добрият начин да живеем, да дадем място на Бога във всичко, което правим. Да освещаваме целия си живот, всяко наше действие, всяка наша мисъл, всяко наше дело да е сякаш Той ни гледа и Той ни гледа. Като богослужение, като служение пред Бога. Тоест всичко, което правиш, което мислиш, всичко, което говориш, да го правиш с ясното съзнание, че свещено действаш. Си че стоиш пред Бога
И че си проводник на Божията светлина трябва да бъдеш. Иначе си проводник за нещо друго. Да, според силите си, според способностите си, трябва да бъдеш проводник на Божията любов, на Божият мир, на Божията мъдрост, на мястото и в обстоятелствата, в които те е поставил. И да променяш света в посока да бъде Божието царство. Както на небето, така и на земята. За което не са нужни кой знае какви велики дела, нали, да загинеш за вярата, мъченически. Нали, не на всеки е отредено това. Да, не на всеки е отредено това. Но на който каквото му е отредено да го върши с... Да изпие цялата чаша. Да приемеш всичко, което праща Бог в живота ти с благодарност. Всъщност с много малки неща можем да правим това, да разпространяваме Царството Божие на земята. Помисли си сега, тръгваш сутрин с молитва, с усмивка и внасяш тази радост, тази усмивка, тази топлота, тази грижа във всеки човек, който срещаш. Огрижен, обременен с неговите си проблеми, с неговата тегоба, с гнева си, примерно, за нещо и така нататък. Ти с твоето отношение, с твоето присъствие, с няколко думи, можеш да обърнеш този негов смут в мир. Някои хора даже се стряскат, като им се усмихнем. Такива, какво е станало? Да. Ти променяйки този конкретен човек, който Бог е пратил на житейския ти път, той, отминавайки от тебе, разнася този мир и тая светлина при всички хора, които ще срещне пък в този ден. И всички са жадни за това. Да, всички са жадни за това и го приемат. Но пък има един проблем молитвата да не се превърне в прищявка. Едва ли не да говорим само за себе си. Аз искам, моля те. И ето това ми харесва какво си казала. Щом се моля, значи Бог е с мен. А щом Бог е с мен, нямам за какво да се моля. Всичко имам. Значи молитвата не е нека се помолим, защото нещо ни липсва или трябва да получим нещо. Молитвата е необходимост, като дишане. Молитвата е връзката, общението, единението с Бога. А самото единение, самия контакт, самото усещане за Божието присъствие в теб, което дава молитвата, ти дава всичко. Ти имаш всичко, което ти е необходимо. Имайки Бог, ставайки едно с Него в молитвата, ти имаш всичко. Имаш и ясното разбиране за това, какво се случва, и ясното разбиране истината, как трябва да постъпваш. Имаш и силата да отстояваш на изпитанията, имаш и силата да ги преодоляваш, мъдростта, мира да преминеш през всички изпитания без да се поклатиш, без да се смутиш. Имаш всичко. Имаш, включително и Бог има грижата да ти изпрати нужните помощници, нужните сътрудници, да настрои и другите хора да ти съдействат, да направите нещо добро заедно. Имайки молитвата, имайки единението с Бога, имайки общуването с Него, просто не е нужно да молиш за нещо конкретно. Още повече, че Той по-добре от нас знае какво ни е необходимо, по-добре от нас знае кое е най-доброто за нас. Аз съм изпадала такава ситуацията, заставам сутрин пред Бога, нали, пред иконата и си казвам, за какво да помоля? Аз имам ясното разбиране, че каквото поискам, Бог ще ми го даде. Обаче не знам за какво да помоля, защото наистина не знам кое е най-доброто за мене. Дали това, което аз си мисля, че е най-добро, наистина е най-добро. За мен и за хората около мен и за всичко. Нали, мисля си за това да поискам нещо, което не е от Бога, за какво ми е? То само ще ми навреди. А каквото от Бога, той ще си ми го даде. Но има един друг момент, където тази комуникация с Бога, тя не е тиранична, не е Бога да налага волята си и така нататък. Също така, нали, разговарял съм си с хора, които питат, добре, нали, ако Бог съществува, защо има хора, които не вярват, защо има, нали, лоши неща се случват в света. Тук става дума за свободна воля. Ще те цитирам. Божията воля е блага и всемогъща. На нея се подчиняват вселени, галактики, стихии, ангелски воинства, но има едно нещо, пред което тя отстъпва. Свободната човешка воля.
Да, парадоксално е, но е така. Да, наистина цели галактики, цели вселени, планети, слънца, нали, се движат по траекториите, които той им е задал, със скоростта, която той им е задал. Но единственото нещо, пред което Божията воля спира, прага, е свободната човешка воля. А нея той никога не пристъпва. Той е готов безконечно да тропа на вратата на човешкото сърце. Никога няма да нахлуе на сила. Той не иска роби, не иска роботи. Не. Ще чака търпеливо, докато човек не съзрее сам и не му отвори. А ние при цялото си, при цялото си разбиране, че сме знаещи, можещи, че държим живота в свои ръце, че всичко, което имаме, го дължим единствено на собствените си усилия, таланти, способности, изключителност и така нататък. Идва време, идва моменти на болести, на скръб, в които човек неизбежно разбира, че нищо не е и нищо не струва без Бога. Спомена в такъв момент, като този, нали, тежък момент, в който се чувстваш далеч от Бога, ти всъщност казваш: в мене има маловерие, непростена обида и разочарование, но знам как отново да бъда човек, задърфващ се от радост, без външна причина. Знам как да си върна Бог в моето сърце. Постът започва. Каква е ролята изобщо на постите в това духовно съзряване? Това е точно това време, в което се страскаш и се връщаш към онова, което трябва да бъдеш. Защото и на мен ми се случва, и на всеки човек се случва, започваш тая грижа, този проблем, и постепенно се разсейваш, постепенно губиш посоката, отклоняваш се от пътя, затъваш в цялата тая суета и грижи, и в един момент се поглеждаш душата си и виждаш, че се изпълнила с смут, с мрак, с страхове, с грижене, което е много ясен белег, че си загубил благодата, чието дарове на Светия Дух, вече споменахме, са радостта, мира, дълготърпението и така нататък. И ти освобождаваш място чрез постенето Да, поста е това време, в което по-внимателно, т.е. насочваш вниманието към себе си, към изследване на себе си. Ще се наложи да направим кратка пауза и ще продължим да си говорим за постенето. Благодаря ви. Здравейте отново! В студиото на Книжник сме с Александра Карамихалева и си говорим за постенето. Поста всъщност е онова. По време на поста всичко съдейства към това да се освободим от всичко суетно и ненужно и да се върнем да се съберем в себе си. Себеограниченията в храненето, в всичко излишно, всичко прекалено,
усилените богослужения, усилената молитва, всичко в поста е така направено, така балансирано, че човек да изостри съвестта си, да изостри вниманието над себе си, да изследва по-добре душата си, да види всичко, което я помрачава и да достигне до покаянието. А покаянието не е нищо друго, освен обръщане. Покаяние, това и означава метаноя. Т.е. обръщане, да обърнеш отново вниманието си, взора си, вървенето си, подвизаването си, придвижването си към Бога и към Божия образ, който трябва да бъдеш и който трябва да постигнеш. Но това също, поправим ако греша, значи да обърнем гръб на всичко, което ни отдалечава от Бога. Така, да. И да се освободиш от него. Защото не може да гледаме към две различни неща. Не може да имаме двама господаря. Точно така, да. Точно това означава. Но също така постенето не е да се подвизаваме като вегани, вегетарианци, да обясняваме на всички колко здравословно се храним. Изрично е споменато: не намръщвайте лицата си. В смисъл, поста не е сам по себе си някаква титла, която се развява наляво-надясно. Това е нещо между нас и Бог. Да го кажем така, не е само режим на хранене. Да. Далеч не е това, защото много по-важно от това какво влиза в устата ни е какво излиза от нея. Ако ти се ограничаваш в храна, но също време клеветиш, ставаш оръжие на злоречие, на интриги, ако нагрубяваш, ако нараняваш хората около себе си с думи, ако това ограничение в храната те прави нервен, сприхав, каква полза от него? Не е самоцел. Всичко трябва не е самоцел. Поста като ограничение в храненето не е самоцел, а има за цел да ни смири, да ни върне мира в душите. Да ни върне към богообщението, да ни върне към молитвата, към всяко добро. Това е много интересен момент наистина от книгата за несправедливостите. И цитирам: "Изглежда само един вид робство тревожи Бог и от него иска да ни освободи – робството на греха. По-важното за Господ е какъв дух изпълва човешките души, а не в какво общество живеем." Всъщност при една моя среща с българи от Хамбург, разговор по повод на предишната ми книга "Насаме", беше зададен този въпрос: трябва ли това е книжката, трябва ли да реагираме, когато виждаме около себе си несправедливост? Въпрос, върху който аз до този момент не се бях замислила специално. И тогава, когато ми беше поставен, се замислих и си казах: добре, винаги, при всички обстоятелства, за нас образец трябва да е Исус Христос. Той е нашия идеал. Той е и нашия образец, как трябва да постъпваме. И се запитах, как е постъпвал Той. Във времето, в което Исус Христос се е родил в плът и е живял между нас, човеците на земята, господстващото обществено устройство е било робовладелството. А той нищо не е направил, за да промени това. Юдеите са очаквали, че Месията ще е някой, който ще ги освободи от робството. Той не е направил това. При това той е Бог. Той е всесилен. На него не му е нужно дори да организира революции, метежи там или каквото и да е. Той с една своя дума може да изтрие това зло, тая неправда от лицето на земята. И той го направи в течение на времето. Тогава нищо не е направил за това. Даже напротив, има няколко податки, в които казва, не цитирам точно, всеки в каквото звание е призван, роб ли си, свободен ли си, в това звание да си остане. И се запитах, добре, защо е така? Аз като човек много трудно мога да си представя нещо по-лошо, нещо по-несправедливо от робството. От това не само от тъмно до тъмно да работиш за някого като добитък, но да си лишен от човешка свобода, да си лишен от достоинство, от всичко.
много Божите мисли не са наши мисли и няма как да знам защо Бог е постъпил така, а не иначе, но си мисля, че вероятно е постъпил така, защото е знал, че обществото е такова, каквото нашия свят, света, обществото, в което живеем е такъв, какъвто е нашия вътрешен свят, каквито са душите ни. И че и най-съвършената обществено устройство, най-съвършеното общество няма да е такова, ако е управлявано и ако в него живеят хора увредени от алчност, от гордост, от тщеславие. Всъщност единствената реална промяна, единствения реален начин обществото да стане по-добро, света да стане по-добър, е тази промяна да започне от душите на хората. Като душата на всеки един от нас се очисти от всичко това, което споменах горе, от тщеславие, от гордост, от алчност, от злоба и така нататък. Както казваш в книгата ти, единствено реалната обществена промяна отвътре по същество е вътрешната благодатна промяна на отделни души, за да станат квас, който заквасва цялото общество, сол, която осолява всичко. Да. Ако материала, с който строиш това общество е покварен, ти няма да построиш нищо хубаво. Точно затова трябва всеки един от нас така. И дори да го поставиш в идеален свят, той ще го отрови с отровата, която носи в себе си. По-рано те прекъснах, за което прощавай. Исках да разбера какво значи думата щеславие, защото съм я срещал, но... Гордост, честолюбие, разбирането, че си над, усещането, че си над... Усещане за превъзходство. Да, усещане за превъзходство. В своята книга казваш, по време на кризата около коронавируса, всички повтаряха в един глас, че най-важното са животът и здравето на хората. За мен има неща, които са по-важни от това да съм жива. Парадоксално, но животът ни има смисъл само тогава, когато има такива неща, заради които сме готови да умрем. Това много ми харесва. Всичко това, което ни се случи през този период, беше наистина шокиращо и така... И принизяване на човека до неговото здраве единствено. Да. Имаше няколко фрази, които циркулираха и се приемаха някакси безусловно от всички. И това беше една от тях. Нали, че най-важното е животът и здравето. Най-важното е животът и здравето. И аз действително слушаш и го приемаш. Какво да възразиш на това? Без здраве, без живот. Нали? Но винаги си казвам на себе си, а наистина ли е така? И задълбавам и започвам да мисля, наистина ли е така? Защото и в този период някакси това, че съм здрава и че съм жива, не ми беше достатъчно. Бяха ми отнети много неща, които се оказаха изключително важни за мен, за да се чувствам жива. Беше ми отнета свободата да се движа, свободата сама да решавам за себе си какво е добро за мен. И свободата на словото, защото такива гледни точки... също. Свободата да общувам с близките си хора, да ги прегръщам, да ги гледам. Свободата да ходиш на село, извън София. Всичко това, и планината, която толкова много обичам, абсурдно, но се оказа, че заплаха за здравето ми е да ходя на църква, да ходя в планината. Тогава, мислейки върху всичко това, си дадох сметка, че за мен наистина има много по-важни неща от това просто да съм жива и здрава. Неща, за които нашите предци, нашите достойни предци са давали и живота си, и здравето си, младостта си. И са го правили доброволно. Неща като родолюбие, неща като свобода, неща като вяра, като идеали. Сабята е по-опасна от коронавируса, със сигурност. Да, неща, без които на практика животът ти няма смисъл. Губи смисъл и значение. Ако е толкова важно здравето да живеем в един найлонов балон всеки един от нас. Не, че е много важно, но ако става за сметка на любовта, за сметка на близостта, за сметка на много други неща, които заближи, които дори Бог, нашият Творец, всемогъщия Бог, не ни отнема. Не нагазва там. Нали, свободната ти воля не ни отнема нищо от това. Другия така любим израз беше Бог е в сърцата ви. Не ходете на църква, не влизайте в храма дори за молитва. Бог е в сърцата ви. Казваха го
казаха по телевизиите, казаха го почти всички, дори духовници, но дайте да си го кажем, Бог не е непременно и не винаги е в сърцата ни. В сърцата ни могат да бъдат и капищите на демони, могат да бъдат изпълнени с страх, с смут, с маловерие, с егоизъм, с много други неща, които нямат нищо общо с Бога и с Божието присъствие. Тази тема за страха, нали, говорим за страх, говорим за здраве и така нататък, и за едно много принизено съществуване чисто до някакви физиологически функции. Нали, спира пулса и вече дотам е ценността на човешкия живот и така нататък. Ти си казала нещо много радикално тук, че да си християнин и да се боиш от смъртта означава, че нищо не си разбрал от християнството. Ами, да, ние знаем, че всеки, в смисъл, ние християните знаем, че всеки косъм ни е преброен. Бог знае как и кога ще умрем. Знаем при това, че умирайки, ние не умираме, а отиваме при Бога. Първо всичко започва. Да. От какво да се боим? Освен това, още в самото начало говорихме за това, че страха не е нравствено неутрален. Страха е белег за това, че душата ни е помътнена от духовни сили, които са различни от Божия дух. Страха е белег за това, че не Божията благодат ни изпълва. А именно Божията благодат е онова, което ние наричаме, как го казахме по медицински, защитна система. Имунна система. Божия дух, благодата е нещо, което ни прави живи. Това е силата, която ни защитава от всяко зло, от болести, от всичко. Допускайки в себе си страха, т.е. демонското присъствие, ние прогонваме благодата, прогонваме на практика оная сила, която ни пази, която ни защитава, която ни прави живи и здрави. Много по-пагубно за нас са такива духовни зарази, отколкото физически. Точно така, да. Защото тези духовни зарази, те имат последици, които са вечни. Те просто ни отдалечават от Бога, който е извор и на живот, и на здраве, и на всичко добро. Аз през цялото това време и в мен първоначално, нали, слушайки така, гледайки, още не можейки да се ориентирам какво се случва, ме обзе някакъв страх. И в същото време си казах, не допускай страха да те завладее. Не допускай. Защото веднага си даваш сметка, че този страх те отдалечава от Бога. Изпълвате с маловерие, с страх, с мрак и отслабва силите в теб. Той ти става Бог, този страх. Ти му ставаш роб, един вид. Да. Виждаме много добре, много правилно го каза. И все още виждаме, има хора, които ходят с маски, дори не са в рискови групи. Да, жалко. Което е жалко за тези хора, че така ги наплашиха. Но във връзка с тези времена, изобщо на цензура, казваш нещо много хубаво наистина, че единственият начин на комуникация, който никога не може да бъде цензуриран, е молитвата. Така е, да. Понякога и аз като всички съвременни хора съм станала твърде зависима в своите... Защото хората, които обичам, близките ми, не винаги са близо до мен. Много от тях са далече в чужбина и това, което ни свързва с социалните мрежи, телефона и така нататък. И съм си мислила, ако, не дай Боже, всичко това се срине, какво става с връзките ни, какво става с отношенията ни. И това, което наистина ме утешава е, че молитвата е нещо, което никой никога не може да ни отнеме. Винаги ни остава тази възможност, която на практика е най-добрата, да подкрепим своите близки, да се помолим за тях, да изпросим Божията помощ за тях и на практика да направим най-доброто за тях, защото ние по своята човешка ограниченост и немощ, дори да са до нас, едва ли ще направим най-доброто за тях. Искам да препоръчам на всеки един от зрителите, намерете тази книга "Мисли по пътя" на Александра Карамихалева
Изключително интересна книга и защо начинът, по който е написана, ти сподели с мен извън кадър, че реално тя е написана както много от нас си водят бележки. Реално аз, когато ми дойде нещо интересно на ум, винаги си го записвам в телефона или на някакво листче. Ами това е правила и Александра и в крайна сметка е издала книга, както ние не сме направили много от нас, но изключително интересна книга. И къде може да бъде намерена? Може би. Да, има я по книжарниците, както и по щандовете в храмовете, в които се разпространяват книги, в книжици, например в по-големите книжарници, но могат и директно да ме потърсят в Фейсбук или на личния ми телефон. Можете да го изпишете. Не се плашете да пишете на Александра Карамихалева във Фейсбук. С автограф, с лично посвещение. Всъщност книгата, освен кратки мисли, съдържа над 100 есета на такива религиозно-нравствени теми. На практика те са плод на това, че с каквото и да се сблъскам в своя живот, независимо дали нещо в глобален план или в личен, то може да е и някаква подхвърлена фраза или някой разговор. Аз го подлагам на осмисляне. Начина, по който го осмислям, в крайна сметка е призмата на светогледа на един православен Това са мислите на един вярващ човек, в крайна сметка. Да, така е. Както казах, от думите ни най-добре проличава какъв е вътрешния ни свят, каква е нашата ценностна система, според която се стремим да живеем. Ценностната система, която определя и решенията ни, и отношенията ни, и целите, които си поставяме в този живот, и начина, по който преживяваме всичко, което се изпречва на житейския ни път. А твоя вътрешен свят от това, което прочетох, е изключително богат и красив, така че запознайте се с тази книга и много ти благодаря за участието. Благодаря и аз за отделеното време и за възможността. Благодарим ви. Какво ли сме направили?